Добро утро, приятели! Имам нов проект, който се надявам да продължа, с който ще чета всеки ден или който ден имам възможност глава от Словото, която ще записвам тук, така че всеки от вас би могъл да чуе, ако желае. Искам да започна с една молитва, тъй като Словото не е обикновена книга. То не е нещо, което се чете като художествена литература. Това е общуване с Бог. Това е Бог на глътки, на концентрирани глътки. Затова, когато я четеме, може преди това да отправяме молитва към Бог да отваря духовните ни очи и уши, така че да може да я възприемаме и отделно да благодариме, че имаме достъп до Словото. Отче, благодаря ти, че и днес имам достъп до Твоето Слово. Моля те, отвори духовните ми очи и уши, така че да го разбирам, да го запомням, да го приемам и в сърцето си и да мога да го живея. Започвам с първа глава. Това е битие и е началото на света, такъв какъвто ние го познаваме и такъв какъвто Бог го е създал за нас. Битие. В началото Бог създаде небесата. В еврейския език оригиналът на дума небеса винаги се среща в множествено число, а не както в повечето преводи се казва небето. Значи в началото Бог създаде небесата и земята. А земята беше пуста и неустроена, и тъмнина беше върху бездната, и Дух Божи се носеше над водите. И Бог каза: да бъде светлина. И стана светлина. И Бог видя, че светлината беше добро, и Бог раздели светлината от тъмнината. И Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. И стана вечер, и стана утро, ден един. И Бог каза: да бъде твърд, или простор в други преводи, посред водите, която да раздели води от води. И Бог направи твърдта и раздели водите, които бяха под твърдта, от водите, които бяха над твърдта. И стана така. И Бог каза: да се съберат на едно място водите, които са под небето, и да се яви сушата. И стана така. И Бог нарече сушата земя, събраните води нарече морета. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза: да произрасти земята зелена трева, трева, която дава семе, и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. Земята произрасти зелена трева, трева, която да дава семе според вида си, и дърво, което да ражда плод, чието семе е в него според вида му. И Бог видя, че беше добро. И стана утро, и стана вечер, ден трети. И Бог каза: да бъдат светила на небесния простор, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци и за времена и дни и години. И да бъдат за светила на небесната твърд, за да светят на земята. И стана така. И Бог създаде двете големи светила, по-голямото светило, за да владее деня, и по-малкото светило, за да владее нощта, и звездите. И Бог ги постави на небесната твърд, за да светят на земята, да владеят деня и нощта и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро, ден четвърти. И Бог каза: да гъмжи водата от множества живи същества. Думата същества в еврейски се превежда още като души, и това важи за цялата Библия. Значи, и Бог каза да гъмжи водата от множества живи същества и птици да летят над земята по небесната твърд. И Бог създаде големите морски чудовища и всяко живо същество, което се движи, от които водата гъмжеше според видовете им, и всяка крилата птица според вида й.
и Бог видя, че беше добро. И Бог ги благослови и каза: плодете се, множете се и напълнете водите и моретата, нека се множат и птиците по земята. И стана вечер, и стана утро, ден пети. И Бог каза: да произведе земята живи същества според видовете им, добитък, пълзящи и земни животни според видовете им. И стана така. Бог създаде земните животни според видовете им, добитъка според видовете му и всичко, което пълзи по земята, според видовете му. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза, кулминацията, да създадем човека. Това е еврейската дума Адам, т.е. взет от земята, или Адама, което значи почва. Да значи, и Бог каза, да създадем човека по нашият образ, по наше подобие, и нека владеят над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всички пълзящи, които пълзят по земята. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъжки и женски пол ги създаде. И Бог ги благослови и им каза, плодете се и се множете, напълнете земята и я обладайте, и владейте над морските риби, над небесните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. И Бог каза, ето, давам ви всяка трева, която дава семе, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на дърво, което дава семе, те ще ви бъдат за храна. А на всичките земни животни, на всичките небесни птици и на всичко, което пълзи по земята, в което има жива душа, давам всяка зелена трева за храна. И стана така. И Бог видя всичко, което създаде. И ето, беше твърде добро. И стана вечер, и стана утро, 6-тият ден. След това продължава с 2 глава.